Добре. Добре, добре. Благодаря ти. Апартамент Г10 в комплекс Каса Боните. Намираме се в антрето. Както виждате, то е доста просторно, а искам да обърнете внимание на факта, че преди входа на апартамента има един доста голям гардероб, граден, който се ползва от собствениците на жилището. Вляво на антрето имаме санитарен възел, тоалетна с мивка, а вдясно е разположен вторият санитарен възел, който съвмещава баня с тоалет и вана. Двете спални са разположени една до друга, вляво на антрето. Нека да погледнем първо по-малката спалня. Както виждате, оборудвана с климатик. В момента диван, бюро и една стълба, която отвежда нагоре, но след малко ще се върнем на нея. Преди това, нека да погледнем втората спалня, която е напълно обзаведена, с голямо двойно легло, прекрасен гардероб и балкон. Както виждате, Open Space, намираме се в огромната дневна стая с холова част, секция, прекрасна кухня, напълно оборудвана. И тук отново стълба. Нека да видим къде отвежда тя. Подпогребното пространство на жилището е усвоено изключително по интересен начин и ви дава едно допълнително ниво и една допълнителна площ от 16 квадрата с достатъчна височина, която може да употребите абсолютно по свое усмотрение. Помните ли стълбата в едната спалня? Ето я. Отново сме в прекрасният голям хол. Отправяме се към един много голям балкон, защото тук ще видите как изглежда комплекса. Ето го балкона, просторен, с място за маса и достатъчно столове. И искам да обърна вниманието ви на прекрасната гледка и на отлично устроеният комплекс. Тенис корт, отопляем басейн, зелени площи с барбекю. Истински рай.